Моля да гласува. Аз Деди, къде си да броиш? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 за, очевидно се приема. Аз ще се въздържа. Един въздържал се. И един против. Или въздържал се. Или кой? Един против. Един, значи двама въздържал се. Относно евентуалната продажба на активите на ЧЕЗ Груп, това, което комисията извърши, беше да установи кой по същество е купувач, какви са финансовите средства, с които, като източник, с които ще бъде придобито дружеството и как са изпълнявали своите законни отговорности институциите в България. Със съжаление констатирам, че на комисията не беше оказано нужното съдействие за установяване на информацията относно финансирането на сделката на ЧЕЗ Груп. Считам това за показване на конституционните принципи на управление на страната. Българското народно събрание по волята на българските граждани избира българското правителство. Българското народно събрание е мястото, където се отчитат всички специални служби. Българското народно събрание е мястото, което се приемат докладите, включително на финансовите регулатори и се избират и финансовите регулатори. По никакъв начин не приемам, че на Българското народно събрание може да бъде отказвана информация с мотив професионална тайна. Така комисията не може да изпълни своята основна цел, заради която беше създадена по решение на Народно събрание, именно да дадем нужните отговори на българските граждани. Защото в момента те имат пълно основание за всякакви съмнения, има пълно основание за всякакви спекулации, поради липсата на информация, която ни беше предоставена в даден случай от финансиращи институции, към които ние изпратихме писма, включително и към Българската народна банка. Редно ли е, примерно, в чешката държава да има пълната информация за тази сделка? По линията на това, че е собственик на това дружество, а Българското народно събрание да няма. А вие къде знаете, че в Чехия има пълната информация? Еми, как да няма, как да няма чешката страна тази сделка? Еми, чешкото дружество има пълната информация, чешкото дружество е собственик на чешката държава. Е собственик, еми, по тази логика го разбрах. Тук е става дума за частни собственици. Който стигнахте относно продажбата на базата на информация, когато се пак ви предоставите някакви основни изводи и притеснения, свързани с тази продажба, Ами, има много притеснения относно работата на българските институции, относно дейността по целия процес, относно това как и по какъв начин се следи от целия процес, как и по какъв начин този процес може да бъде контролиран. И виждате, че то показва слабост на много институции. Не случайно Българското народно събрание преди седмица коригира своето законодателство, именно във връзка с включително и с логиката на тази сделка и дали допълнителни правомощия на регулатора. Това, което се вижда, мога да коментирам работата примерно на енергийния регулатор. Виждате, че той има и основни функции, и, които са пряко се отнасят между инвестициите, които стават капиталови разходи, пряко влияят оттам върху цената и качество на предоставената услуга. И виждате, че този механизъм на контрол, който изискахме да проследим в комисията, показва редица слабости. Една от препоръките именно е да засилим и административния, и експертен капацитет на регулатора. Така че той да може да проверява тези заявления за инвестиции, които в крайна сметка, пак казвам, се прехвърлят върху цената, не само на база на документи, а да бъде извършена и проверка на място, включително физическа проверка. И това, и това всеки един... Господин Бойчев, което евентуално ще стане или не. Нека да подменя нещо. На вас ви е ясно, господин Бойчев, че в крайна сметка, независимо, че сме парламентарна република, не може да се намести никой в една сделка между два частни субекта. Защо да ми е ясно това? Откъде ми е ясно? Откъде, на къде ми, вие как, може да се как, по силата на какъв закон може? И норми? Ми, в много сектори има регулатори, има правомощия на държавата да одобряват и да разрешават. И да разрешават. В дадения случай тази сделка минава през няколко регулатора. В дадения случай не говорим за търговска сделка, придобиване на поредната верига супермаркет, която влиза в България. Говорим за естествен монопол. Дейност на естествен монопол, дейност, която касае снабдяването с електрическа енергия, която пряко се отнася към сигурността на българските граждани, която пряко има влияние върху националната сигурност на страната, ако искате. И оттам нататък българският законодател не случайно е дал различни правомощия.